един за всички те и всички за един. Тук на тежтаския тим е тим непобедим. Абракадабра, алисим, салавим, търгилета с дим и лампата на Аладин. Как по дяволите да живея с мерак? Как по дяволите да претворя всеки враг? Как да бъда синем всеки ден, да съм на крак? Как питам да направя светлина в мрак? Истински бъди и върви си по пътеката. Такива като тебе, брат, и писвам като теката. Мой дискотеката, мой път в аптеката. Няма да те питам, взимам тежката и леката. Животът е такъв живот с най-различни случки. Пучки до пучки и пучки до кучки. Улиците движат джипове и гаручки. Ценностите от живота ни отминаха. Труда си направи да прочетеш алманаха. Beep, beep, beep.